Тук си позволява да са малко по-грубички на модела. Абе, готино! Добро утро, легенди! Добро утро, здравейте и добре дошли! Днес имаме малко врум-врум, мадерфакер и отиваме на мадерфакер. Дойдох в залата, сега ще питам дали мога да снимам. Thank you so much, вече правим да се разгряваме. 3 минути. Питаме дали мога само да се разгрея, казах, че мога. Така че сега 3 минути ще си разгряваме тялото, казвам долната част от тялото. Така че ще видим какво е. Аз си мислех, че ще ми бъде някакъв правед, нали? One-on-one lesson, защото това плати. Има и други хора, но може би тия другите хора си на другите треньори, защото има някакви човек. Нямам идея как стоят нещата, но има снимки на всички треньори като някакви шампиони. So, вижте там и там. Абе, интересно, интересно. Нямам търпение да видя как ще ми бъде тренировката. Аз се направо ще се облека, защото ми е много топло. Имам чувство, ще ми бъде просто по-лесно, да е без потника. Ама иначе къта вратле доста добре върви. Много стабилно върви къта. Гряваме краката малко. Аз му казах, че съм за първи път, което е напълно висия. Окей. Дадоха ми гащи. Щом са ми дали гащи, дали съм гащи. Ето. Окей, окей. Лор. Направо открята камера по пич. Вау. Пич е 46. Нека видим как е. Ще бъде първият урок по Muay Thai. И най-важното е, че независимо къде сме, каква тренировка се, как сме къпем, каквото и да правим, iStyle движута никога не променя цвета си, не оставят петна и винаги с нас. Това е Cuban Link Chain, един от най-любимите ми чейнове, аз го нося постоянно. Ако искате и вие такъв или някакъв друг чейн, може да видите в iStyle.com, както виждате тук в дясно. Можете да 10% промокод 10 и да си доставите поръчката до един ден в цяла България. Това са най-бързите доставки, най-добрите мъжки бижута, които падат за всеки един стил на обличане, дрехи, музика, за всяко парти, за каквото и да е. Бижута най-стопочка винаги са там за вас. В момента имат нова колекция, което означава, че имат 75 нови модела, освен старите. Това, легенди, ако желаете да завършите с вашата визия и да подобрите вашия външен вид, може да видите сайта на iStyle до описанието или просто да гугълнете iStyle.bg. Промокод един ден ви спестя 10% цена на всичко и доставките до един ден цяла България. Back and up, legs and down, keep right,
Jeder! Ah, okay. Ein Wein! Yes! Hier, Bruder! Hey, hey! Jump! Gut! Hey! Jump! Hey! Jump! Oh! Ah, hey! Hey, okay, jumping! Hey, stop! Stop! Jumping! Hey!
Генги, много е трудно, като има езикова бариера и той се опитва да ми обяснява нещо, но аз изобщо не схващам. А пък е много интересен човек. Може ви си кажете мнението. Само ето ме заболя лялото коляно, мега много от махе ме беше хванал нагоре, защото аз нали имам контузия на лактите. Много ми е бал майка, сега не чуш, че не мога. Малко ми е трудно да ходя, брат. Мамка му стара. Много силно. В момента го чакам нещо, затова не съм спрял видеото. Я не си ще го правиш. Иначе, лате, къта върви много стабилно. Много добре се чувствам. Пострита в бедро това. Муей, дай! Yeah.
This was very nice. Muay Thai! Stop! Не съм сигурен дали ми харесва или не, ама мисля да го посещавам, защото тук си позволявам, съм малко по-грубички на модела. Но това не е зле, защото някакси те учи на... Да. Абе, готино е. Не мога да кажа наистина дали е моето, ама маме кефи. Много е яко. Не, какво става дума? Потават. Ще направим още един рунд. Това уникално легенди, това е много як. Very good! Това беше тренировката май. Праска веднъж в лака тялата с крак, че в момента ме боли, ама едно такова усещам, че кажа, стане цицина, брат. Истина, това може би единственото тъпо нещо на това, но често казвам, не е зле. Утре имам фитнес, днес трябваше да бъде рест дел, обаче исках да направя това видео и още не съм си правил кардиото за деня и независимо, че сме били на Muay Thai, трябва да си прави кардио. Идам да си направя хелло, идам да си направя 15 минутно по кардио на любимата ми машина, която е такова най-офляво. Това е единствената машина, която не запецва на моите килограми, защото съм малко. Зависимо как е почнал деня, в ежедневната рутина имаме 30 минути печене на слънце за витамин D и тен. Смисъл, който каквото иска да ви казва, да поемаш слънчева светлина е най-големият лайфхак на света. По-хубава кожа, по-стегната кожа, по-добре изглеждаща кожа, имаш тен натурално, а не с солариум, много по-приятно. Просто регенерираш човек. Почиваш си, просто отписваш света за малко и влизаш в един такъв стейт на перфектната ежедневна почивка. Сега ще се пека, буквално си всеки ден си таковам по 30 минути печене, защото с повече от 30 минути тялото спира да получава тена, по-скоро да изгаря по лош начин. Чето го в Google, ако трябва да бъде честен, че най-оптимално е 30 минути и след 30-та минута нямаш толкова голям ефект, по-скоро само наранява кожата или нещо от сорта. Всяка сутрин се мажа с лосион за тяло, дето включва слънцезащитен крем, което е супер. В момента се опитвам възможно най-много да си намаля тук стоянието, за да мога да се направя все по-равномерен, защото разликата между тук, тук и тук е от земята до небето. Искам да е една. Anyway, се да ви напомня да се абонират за канал, говорим 30 000 последователи, да харесате клипа и да коментирате какво мислите за този учител по Muay Thai. На мен е много интересно да чуя вашето мнение. То знаем, всеки българин, мнението му е професионално, от много опит, така че искам... Така добре, хапнахме и както винаги кафе след ядене, защото иначе ще заспия ейто там. Винаги силно, никога за захар, винаги се едно ще се изповръщаме. Как го обичаме? Деня ми ще продължи изключително яко. А преди известно време, началото на януари месец, направих история, в която казах, че до една година ще пусна собствена козметична линия, първата козметична българска линия за козметика. Защото български качествени козметични мъжки линии няма. И съм планирал 6 продукта. И най-накрая днес имам разговор по Zoom с една от лабораториите, които ще работим заедно, защото за всеки един продукт трябва да имам определена формула, която минава през определени
определени лицензи и струва майка си и баща си. Но когато правиш нещо легално и качествено, така стават неща бавно и скъпо. След 35 минути имам разговор с тази жена от лабораторията и нямам търпение. Не мога да запиша разговора, тъй като ми е неудобно, все пак ще ни бъде първият разговор от много бъдещи разговори, но с времето ще ви споделям прогреса по... Разговорът свърши много успешно и след това се изкъпах и вижте ми колко е яка косата в момента, не е жълтеникава, а е сиво лилава. Подкъсена и честно казвам, тази дължина най-много ме кефи. Евентуално сигурно до един месец ще си израсте моята коса. Но да, а след като сега свърши разговора, мисля отива на един масаж. Този път не на масаж на краката, а full body масаж, защото се чувствам някакси сякаш имам нужда от масаж просто. Anyway, аз съм Диан, вие сте на Шибана легенда. И не го забравяйте, харесайте видеото, абонирайте за канал, имаме 30 000 последователи. Коментирайте дали ви хареса тренировката по Muay Thai и дали си заслужава да продължавам при този треньор и да опитам някой друг треньор, но мисля поне веднъж седмицата хора на Muay Thai, започвайки от днес. Затова коментирайте вашето мнение и ще видим отново утре в 9:00 или стрим или видео.